Здравейте на всички! Много се радвам, че сме тук заедно на този семинар. Искам преди да започне същинската част да кажа няколко думи уводни за метода, за тези, които не са чували нищо или за тези, които знаят нещо, но недостатъчно. Методът на усещанията е нещо огромно, нещо много голяма крачка напред в развитието на хомеопатията въобще като цяло. Раджан Шанкаран е един гений на нашето хилядолетие. Той не е просто един много талантлив човек или един много надарен човек. Много рядко се раждат такива гении като него. Защо казвам това? В продължение на 25 години неговия екип изследва в дълбочина хомеопатията и създаде система. Той не просто откри нови лекарства, не просто разшири материя медика, а задълбочи нашите познания за материя медика и за въобще дълбокия начин, по който да снемаме случая, задълбочи нашите познания за самото снимане на случая. Той е един невероятно проницателен човек, който винаги ме удивлява с въпросите, които задавам. Винаги във всеки един от случаите, които чета, всеки един от неговите случаи намирам нещо обаятелно, нещо впечатляващо и проницателно, което не съм срещала до сега в хомеопатията. Но той не е само Шанкаран, не е само методът на усещането, той е и класическият метод също така. И сега в момента той работи, има една книга издадена Синергията и неговия семинар последен беше посветен на синергията. Т.е. той казва, ако не можем да стигнем до усещането, можем да използваме репертуаризацията, симптомите, доказванията и генуса. Т.е. да стъпим на три крака. Усещането е нещо прекрасно, нещо невероятно и сега ще продължа още малко да говоря за това, но това, до което той достигна сега е, че когато нямаме ясна представа за усещането, можем да използваме симптомите. И когато и двете показват едно и също лекарство, тогава сме сигурни в предписанието. Той казва, Ханиман е немец и имал рационално мислене и това е прекрасно и той е направил невероятни неща за хомеопатията и ние с репертуаризация достигаме много често до центъра на лекарството, но понякога това не се случва с репертуаризация, защото просто има лекарства, които ги няма в репертуариума. Как да стигнем до тях обаче без да интерпретираме и без да казваме, ами това ми прилича на облак или това ми прилича на пеперуда и ще изпиша пеперуда, защото той е споменал човека думата пеперуда в случая си. Не, това не върши работа. Трябва да видим енергията на пеперудата или на облака или на каквото и да е там, или на яйцето на всички нива на съществуване на човека, на всички области, в областта на детството, хобитата, сънищата, филмите и така нататък. Когато във всички тези области кръгът се затвори и видим едно и също усещане, тогава сме сигурни в предписанието. А не просто когато нещо ни прилича на нещо и ние го изписваме и пробваме, ама стоиме така и тръпнем и чакаме да едно проработи. И ако проработи, това е чист късмет. Но при метода на усещанията няма такова нещо. Там сме сигурни в предписанието, още преди да изпишем, защото сме го видяли на всички нива.
е приумица на Раджан Шанкаран и е само ограничено в рамките на хомеопатията. Усещането е нещо, което съществува по принцип. Ние живеем на всички тези нива. Какво имам предвид? Шанкаран, един от елементите на системата, която той създаде, са нивата. Първо ниво е името на болестта, второ ниво е факт. Например, болестта се влошава от течение, подобрява се от топло. Трето ниво са емоциите, как се чувстваш тази болест. Например, чувствам се гневен или изплашен или разочарован. Основните емоции са гняв, страх и тъга. И вече техните разновидности. Следващото ниво е делюзията. Например, чувствам се зависим, или чувствам се сам, или чувствам се в капан, или чувствам се като птица на феникс. Образ някакъв или картина. И пето ниво е усещането. Например, чувствам, че се разширявам и се свързвам с цялата Вселена. И какво е обратното на това? Свит. И знаем, че лекарството вероятно е от семейство кактацея, ако има и другите характеристики на растителното царство. И шесто ниво е енергията. Това са звуците, жестовете, които правят пациентите, на които до сега не обръщат на голямо внимание, но се оказа, че те много често, когато случай е труден, но имаме ясно изразен жест, който се повтаря през цялото време, или пък в който има много енергия, или който е придружен с думи, които няма връзка с жеста. Например, прави жест кръгов и казва, това е пробиване. И това е странно, рядко и особено. Самия Ханеман казва, че трябва да обръщаме внимание на странни, редки и особени симптоми. Но това не са само локалните симптоми, да. Ние имаме в материя медика лекарства с странни, редки и особени симптоми и понякога предписваме на базата на тях, но това не работи. Защо? Защото вероятно Ханеман имал нещо друго предвид от странен, рядък и особен симптом. И Шанкаран успява да дешифрира, да разкодира. Това е 153 параграф от Органома, в който Ханеман казва, че трябва да обръщаме най-голямо внимание на странни, редки и особени симптоми. А нима усещането не е странно, рядко и особено? Например, да ти каже някой, чувствам се като в обвивка от яйце и тази обвивка се пръска на 1000 парчета и повече никога не се връща обратно в старото състояние. И аз живея вътре в очакване. И вътре е бяло. Това беше един случай, в който щях да изпиша лекарства от семейство Крусифера, защото пациента говореше, че се чувства затворен, натясно и му пречи, някаква преграда му пречи на плавния поток на преминаване на нещата. Обаче по едно време ми каза, ама аз там се чувствам добре. И аз в първи момент не му обърнах внимание, защото аз бях си решила, че ще изпиша Крусифера. На мен си беше ясен случай, не ми се искаше да отивам в непознатото. Но след още няколко питания, той пак се върна на това. И аз почти бях изтървала случая, бях казала, окей, ще помисля, не знам. И когато казах това, малко след това, излязахме навън. И тогава се случи нещо неочаквано. Той каза, аз чувствам сърцето си като обвито в чорупка от яйце. И всичко това, което преди малко ви казах. И аз му изписах яйце. И това яйце работи до днес чудесно. Това беше миналата година, лятото, мисля, че юни.
И сега сме май, така че почти една година той е добре с това лекарство. След това имах още един случай и видях, че при яйце имаме повтаряща се тема за очакване, освен описанието на Животинското царство и освен другите описания, при двете това беше общото, което се засече в двата случая. Никога нямаше да стигна до това предписание на яйце или на светулка, или на лумбрикус терестрис, или на пулекс, ако щеш, или на медуза, или на много други лекарства, до които никога нямаше да стигна, ако не беше метода на усещането. Разбира се, има и случаи, в които този метод не работи, но както казах, тогава използваме синергията. Тогава използваме и двете. Знаете, че за всяко нещо, когато се използва синергията, това е най-доброто. Те искат да поговоря още малко за нивата. 6-то ниво е енергията, както казах, и 7-то ниво е празното платно. Празното платно или това пространство, в което се вместват всички останали нива. Например, както тук в тази стая преди един час нямаше никой и се очакваше, че тук ще има семинар, ще дойдат курсисти, ще има някакви емоции, ще има някакви делюзии, ще има някакви усещания и всичко това ще се нанесе тук. Това ниво не е добре изучено и Шан Каран казва, че до сега не е имал пациенти на това ниво, живеещи на това ниво и няма и да има, но това е друга тема. Друг пример за съществуването на тези нива в природата въобще и в нашия живот въобще като цяло. Както казах, това не е приумица на Раджан. Това е принцип така. Тези нива си съществуват. Той просто ги е имал гениалността и проницателността да достигне до тях и да ни даде това огромно богатство, което нямам думи да изразя какъв простор, каква широта и каква дълбочина дава на хомеопатията въобще. Не мога да го изразя с думи. То е невероятно. Невероятно е, когато сте давали години наред различни лекарства и в един момент снемете случая по този метод и видите как се появява една сарацения, например, за която никога нямаше да се сетите преди това. И тази сарацения на следващия ден е спряла и силното течение от носа, и силните разкъсващи болки в гърдите, и силните болки в хемороидите, които са били разкъсващи. На следващия ден всичко това го няма. И това е невероятно. Какво имам предвид, като говоря, че тези нива са нещо, което не е приумица на Раджан, а се съществуват. Например, когато един човек е отишъл на планина и той живее на първо ниво в живота си въобще, когато го попитате какво прави вчера, той ще ви каже, ходих на Витуша, например. И какво повече може да кажеш за Витуша? Ами нищо, ходих на Витуша. Това са хора, които живеят на първо ниво. Името на болестта. В случая обаче говорим за друг пример от живота, името на планината. И това е много ниско ниво на здраве, ако живеем на първо ниво. На второ ниво живеят хората, които казват, ходих на Витуша и тя е висока, еди си колко метра и бях на златните мостове и те се намират еди си къде. Изброява факти. Трето ниво са емоциите. Например, бях радостна, че отидох на Витуша. Четвърто ниво са делюзиите. Ако човек живее на четвърто ниво, това е много добро ниво на здраве. Например, чувствам се
картини. Примерно бях на Витоша и там имаше една зелена поляна и си представих как се катера по върха и там виждам едно поточе и виждам едни птички и едни маргаритки и едни други жълти цветя, една цяла поляна в цветовете на дъгата. И това е прекрасно, но все още има иллюзии. Когато думите станат нечовешки, странни, редки и особени, тогава сме на нивото на усещането. И пак, това е 153 параграф от Органона. Тук сме в сърцевината. Това значи странно, рядко и особено. Колкото на по-дълбоко ниво при разгръщането на случая и при навлизането в сърцевината на човека ние достигаме до това странно, рядко и особено, толкова повече сме близо до това, което казва Хани Манов Органон. Бих казала, това беше много казано, ние сме в десятката. Ние сме в десятката, когато сме на това пето ниво. И шесто ниво, т.е. пето ниво е, например, усещането, в случая за планината говорим, например, усещам, че се разширявам, че се свързвам с цялата Вселена. Или усещам някакви тръпки по тялото, някакви вибрации. И шесто ниво, това са енергия. Това е енергията. Жестовете, звуците, които издаваме, моделите, енергиите. И седмо ниво е празното платно. На шесто ниво хората могат да подскачат от радост. При снимането на случая по метода на усещанията е много важно, са много важни жестовете, защото жестовете са нещо нематериално. Ние не можем да ги опишем с думи. Тогава, когато вече пациента не може да опише с думи своето усещане, той започва да прави жестове. Или пък може да прави някакви разкулки. Или може да почне да издава заедно с жестовете и звуци. Лъвовете правят така, орлите летят, морските животни могат да правят така или така. Тигрите могат да правят така или лъва. Светулка може да прави така и така нататък и така нататък. Но така могат да правят морските животни, но така могат да правят и тревичките. Тоест на шесто ниво, то е много важно ниво, но все още на това ниво не може да стигнем до лекарството, защото различните царства, тъй като на шесто ниво ние се свързваме с цялата Вселена. На шесто ниво може да има, различните царства могат да имат общ енергиен модел. И чрез нервите, чрез нервната система, шесто ниво се локализира в пето, изкристализира в пето, на нивото на което може да се обясни с думи и което е центъра и където е причината за болестта. Петото ниво. Там затова са много важни жестовете. И още малко за нивата. Когато се запознаваме с някой човек, какво е първото, което правим? Здравей, казвам се Иван. И си казваме имената, нали? Това е първо ниво. Това го правим често в ежедневието. Второ ниво, това е факт. Например, виждам, че Иван има кафявна очи и руса коса, пък син очи и руса коса. На трето ниво вече, когато малко повече пообщуваме с този човек, започваме да изпитваме чувства към него. Например, дразня се или радвам се, че съм с този човек. На четвърто ниво, в още по-дълбока степен на общуване, при по-дълготрайно общуване с човека, почваме да усещаме илюзии. Например, зависим съм от този човек или чувствам се сама на света, ако съм без него.
На пето ниво вече започваме да имаме усещане към този човек. Например, чувствам се свързан с този човек. Тук усещането е свързано. И на шесто ниво са начинът, по който изживяваме тази връзка на енергийно ниво. Тоест, това е най-естественото и нормално нещо да снема на случая по този начин. Защото то просто съществува, ама ние не сме си дали сметка за това. Ние живеем на тези нива по принцип. И пето ниво е най-дълбокото ниво, на което живеем по принцип, на което може да открием причината за болестта. Така че първо ниво е много малка част от човека. То е част от частта от човека. Болестта, например, един диабет, или един рак, или един спин, или една алергия. Това е името на болестта. Второ ниво е факт. Например, подобрява се от топло време, влошава се от студено, или подобрява се от легнало положение, влошава се при обръщане на ляво. Трето ниво е емоцията. Как се чувстваш тази болест? Ами страх ме. Или ядосвам се. Четвърто ниво е какво е чувството да имаш тази болест, или като как е да имаш тази болест, или какво е усещането да имаш тази болест. И той казва, делюзията, например, чувствам се в капан. Но това все още не е усещане, защото нямаме нечовешки думи. И какво е усещане? И когато по-натам питаме какво е усещането, може да каже, чувствам се усукан, намотана и може би ще има нужда от лекарствено семейство Диоскорея, където всички там се чувстват навити, намотани. И шесто ниво е енергийния модел, това, което прави пациента. Или така. И седмо ниво е празното платно. Първо ниво е името на болестта, която е част от частта от човека. Второ ниво е малко по-голям ареал от човешката същност, тъй като казваме, че хомеопатията е най-холистичното, най-доброто лечение. И то е най-доброто лечение. Трето ниво обхваща целият човек. Емоцията. Но все още не сме свързани с други същества. Това става на четвърто ниво. Тогава вече на ниво делюзии се свързваме с цялата човешка раса. На ниво делюзии са митологиите, филмите, историите. Там се свързваме с колективното съзнание. Там всички хора сме свързани. И там вече можем да изживеем неща, които не са от личния ни опит. Затова Шанкаран казва, че стресът не е причина за болестта. Например, ако някой е богат и дълги години поддържа това богатство и няма някаква външна причина, въпреки това той се чувства отвътре беден. Откъде идва това? Делюзия. Идва от делюзиите. Че някой ще дойде през нощта, ще ме обере, ще ми вземе това, което има. Това е делюзия. Или момиченце, което е обгрижвано от родителите си, от учителите, от баба си, от дядо си, но въпреки това се чувства необичано. Няма външна причина. Така че Шанкаран постигна голям напредък в разбирането си за делюзията. Той дълго време работи върху делюзията и дълго време смяташе, че причината за болестта е на нивото на делюзията. Но сега откри, че всъщност причината за болестта е едно ниво по-дълбоко и това е нивото на усещането. В колективното съзнание плуват разни образи и картини, които ни свързват с цялата човешка раса. Например, това са
моменти от историята на човечеството, които се помнят, те са закодирани в колективното несъзнавано, както казва Карл Юнг. И ние можем, всеки един човек може да достигне до там, защото всички сме свързани, всички хора сме свързани, колективното несъзнание ни свързва. Тоест ние сме свързани чрез колективното си съзнание. И на пето ниво вече се свързваме с цялата, с всички неща на Земята, с другите царства, с животинското, с минералното, с растителното. И вече на шесто ниво се свързваме с цялата Вселена, там откъдето идва енергията. Енергията идва от Вселената. Енергията не е само на Земята, не е само на Марс и на Юпитер. Тя е в цялата Вселена, във всички Вселени. Има милиони Вселени, във всички галактики. Жизнената сила е една. Така че шесто и пето ниво са най-важните нива в хомеопатията, но както казах, на шесто ниво все още не можем да стигнем до лекарството, тъй като енергийните модели за различните източници могат да са еднакви и това може да ни обърка. И това е като, представете си един балон, който един голям, един по-малък, накрая стигна до центъра. Започваме от първото ниво, което е името на болестта и което е част от частта на човека. След това стигна до част от човека. След това стигна до целия човек. Емоцията. Защо казваме, че емоцията обхваща целия човек и все още не ни свързва с други хора и не сме свързани с човешката раса все още. Защото, например, за едно и също явление, например, за несправедливостта към животните, един човек може да изпита омраза, друг може да изпита гняв, трети безразличие, четвърти нещо друго. Тоест няма нещо общо. Емоцията е нещо, което характеризира отделния човек, но тя все още не е индивидуална. Защото не е генерализирано. Когато имаме индивидуализиране и генерализиране, само тогава сме стигнали в десятката и само тогава сме в центъра на болестта. Разбира се, както казах, не винаги може по метода на Шанкара да се снимат случаите. И в тези случаи имаме репертуариум, знаем, учили сме много, знаем какво направим. Но идеята като цяло е да видим цялата същност на човека. Защо хомеопатията е цялост? Защо говорим за холистизъм? Например, ако има една крава, тя има рога, може да кажем, да, това са рогата на кравата, ето. Това е кравата. Може да кажем, да, това са и краката, това е опашката, това е вимето, това е торса, това е главата. И хубаво всичко това са части от кравата. Ама как да стигнем до там, че да генерализираме и да дадем нещо за цялата крава? Това става като влезем в нейната същност. И когато видим основното усещане, което се повтаря във всички сфери от живота на човека, например усещане за разширявам се и се свързвам с цялата Вселена, това го виждаме и в сънищата, и в действото, и в хобитата, и в филмите, които харесва, и в начина, по който се чувства на работното място, и в начина, по който реагира на най-кризисните ситуации в живота си. Тогава сме сигурни,